резултат, който е постигна с 6 гласуване с машини, ще бъде отчетен като валиден. До сега тя направи само пилотни проекти, експериментални гласуване. А по тези 50 секции, всъщност за първи път ще се гласува с машина и резултатът ще бъде отчетен. Гласуването в тези 50 секции ще бъде проведено с машина само за избор на общински съветници. Машината ще дава възможност да гласува само за листа за съветници и за отбелязване на преференция. Резултата, който по гласуването с машини, ще бъде присъединен към резултата от гласуването на хартия и така ще бъде отчетен. Тоест има още един елемент от тези избори, които ги прави по-различни от предишните. До сега такива експерименти бяха правени, но те бяха само на ниво експеримент. Сега резултатът обаче ще бъде отчетен. Ако се интересуват от тези седмици, ние ще ги предоставим. Хората, които са в София, могат да наблюдават тези секции, как чекат интереса на хората на гласуването с машина, как изглежда тя, тази технология, достъпна ли е за хората, които я използват. Това също би било много интересен елемент от наблюдението. Трябва да подчертаем, че хората имат възможност да изберат или да гласуват с машината, или на хартия. Тоест там не е няма задължителен елемент да направиш само с машина. Това е възможност да избереш, но ако избереш да гласуваш с машина за общински съветници, то този резултат всъщност вече няма да има експериментален характер, ще бъде отчетен като валиден към общия резултат на съответната секция. А секционните избиратели, тези секционни комисии ще са в... ние ще ви покажем къде. И ако който има интерес, би могъл да направи фокусирано наблюдение в тези секции. Сега по отношение на изборния ден, за да улесним вашата работа и за да можем да документираме всичко, което виждаме в изборния ден. Традиционно ние използваме тези чек-листи, всеки избирател, всеки избирател носи чек-листите със себе си, заедно с своята легитимация, което е удостоверението от Централната избирателна комисия, с която вие се легитимирате пред секционната комисия. За да можете да бъдете в изборното помещение, вие трябва да разполагате с вашето удостоверение. Да. Част от удостоверението вече са излезли. Друга част от момента са в процес на издаване и продължаваме да регистрираме и още хора. Ще имаме наблюдател както в България, така и в чужбина за референдума. Ние сме единствената неправителствена организация, която прави усилия да рекрутира наблюдатели, които ще и извън България. Това са хора от диаспората, местни хора, място, наблюдават изборния процес. Ние нямаме възможност да командироваме хора от България, които да представят, така че използваме нашите други връзки и които сме разбирали от годините с тези общности на българи в Украина. Само нещо да ви спомена за секциите в чужбина. В чужбина ще се гласува само за референдум, тъй като не може да се гласува за местна власт там. Тъй като за да гласуваш за местна власт, трябва да се свързва с съответната общност, трябва да имаш уседналост. И отново са разкрити секции за гласуване извън граница, но там ще се произвеждат избори само за референдум. Интересно е тази година, за разлика от друга година, е, че секциите в Турция, които на миналите избори за парламент бяха около 150, сега ще бъдат 7.
Отбелязвам това, защото тази огромна разлика по броя на селища показва, че може би политическата сила, която обикновено разчита на този вод, не се интересува от истински от референдума. Бяха използвани различни формални поводи за това, че в Турция предстоят парламентарни избори, за това, че самите имаше писма от изселническите организации на нашите нашето консулство и посолство, че те няма да могат да се справят с организацията, защото другите местните общности помагат. И първоначално секциите бяха 20 няколко, но сега последно става ясно, че те ще бъдат само 7. Това е изпределено при нас, защото действително се различава рязко от предишни избори, където имаше голям интензитет за подаване на заявления, настояване от страна на изселническите организации за разкриване на колкото се може повече секции, но сега секциите ще бъдат 7. Така, да придем към наблюдението на местните избори референдума. Ние сме организация, която се е регистрирала в ЦИК да наблюдава и местните избори и референдума, така че вие като наши наблюдатели ще можете да посетите изборните помещения. Бяхте да ви казвам какво следва да се носи. Значи, удостоверението, което има ви показан в оригинал, което вие показвате на Секционната комисия, за да може да останете в изборното помещение. Това удостоверение само го показвате, а не го предоставяте на ЦИК, не го оставяте към документацията, защото ако то не е с вас, вие няма да можете да посетите друга секция. Не сте привързани към една или друга секция. Можете да наблюдавате всякакви секции, на всякакви места, където вие решите, т.е. сте мобилни, но това, което едно наблюдение изисква, е да положите усилия да откриете изборния ден на едно място и да закриете изборния ден, т.е. да видите началото на процеса, да видите особено важно е вече финала при отчитането на изборния резултат. През изборния ден можете да бъдете да се местите от едно на друго място, да почивате, разбира се, и отново да се връщате там, където сте решили да наблюдавате. В рамките на следващата седмица с Ива ще бъдат уточнени маршрутите, точките на всички от вас, с оглед вашето желание и нашето намерение, така че ние ще знаем кой къде се намира, каква нужда има от логистична подкрепа. Като през цялото време, вашето участие по време на наблюдението, вие ще държите връзка с нас. Сега ще обясним на какво време ние поддържаме дневници за наблюдение, звъним ви, питаме какво се случва, вие ни давате информация, ние обобщаваме, ако има тревожна информация за нарушения, съобщаваме това. Напреди всичко правим жалбите и сигналите, които трябва да тръгнат към съответно на Общинската избирателна комисия или Централната избирателна комисия, за да може да се реагира, когато има нарушения на изборния процес. Всеки от вас трябва да има, не сме ги подготвили, този бадж, който се слага на дрехата. Това е стандартизирания от ЦИК бадж, на който пише наблюдател. И с него трябва да бъдете в изборното помещение, иначе няма да ви допуснат да останете, ако нямате обозначение. Използвам това, за да ви кажа, че в изборното помещение не може да има хора, които наблюдават процеса, извън избирателите, които нямат някакъв вид обозначение. Членовете на секционната комисия, председател, съвместен председател, секретари, негови членовете, секционната комисия, съответно 9 души, зависимо от броя на избирателите в съответната секция, също носят обозначения, председател, съвместен председател, членове. Хората, които могат да наблюдават процеса, а именно застъпници на политически партии, представители на политически партии, наблюдатели като нас, представители на инициативни комитети, регистрирани за екзекутив,
също трябва да имат обозначение, като тези обозначения са различни. Нали, застъпниците носят обозначение застъпник, член на представителите на инициативен комитет на партия, представител на инициативен комитет, представител на политическа партия. Едно от най-често срещаните нарушения е липсата на такива обозначителни знаци. Бъдете внимателни, това е много важно, защото хората без обозначителни знаци в секционната комисия, освен че нарушават грубо правилата и секционната комисия не реагира от други страни, те в повечето случаи всъщност имат по-различна функция, отколкото да наблюдават честността на процеса. Така че едно от най-честите нарушения е това и най-често ние успяваме да реагираме по отношение на него с нашата реакция. Питаме, здравейте, какви са тези хора тук, защо нямат обозначения, моля, направете така, ще да се сложат обозначителни знаци или ги отстранете от изборното помещение. Това е нормална реакция, изискване, което вие можете да предявите към инвестиционната комисия, защото представлява едно от грубите нарушения на правилата. Вътре в изборното помещение да има струпване на хора, които са с неясни функции. Това влияе на избирателите и обикновено тези хора, които нямат обозначение, нямат ясна функция, играят също правилата и обикновено са там, за да оказват някакво въздействие върху избирателите. А това, че вътре е че сме вътре в изборното помещение, на мен ми направи впечатление на миналите напомнени отвън, точно по вратата на става. Тези, които са без означените, които наблюдават каквото си. Извън изборното помещение нямаме. Нямаме влияние. Там би трябвало реда, възможността хората да препятстват да стигат до секциите без някакво давление, без да бъдат агитирани, без да бъдат спирани и така нататък, би трябвало да го въведе полицията, която няма право да влиза в изборното помещение. Полицаят може да бъде само до преди изборното помещение, полиция може да влезе само и единствено, ако възникне някакво напрежение вътре, ако влезе човек в трезво състояние, ако някой предизвиква някакви размирици и така нататък, но принцип основен е, че представителите на полицията са до, не могат да бъдат да присъстват вътре в помещението, но вие ще видите, те охраняват реда в коридорите на училищата, в двора, около сградата и така нататък. И тяхното съдействие също би могло да бъде търсено в определени моменти, ако вие прецените, че реда в изборното помещение се нарушава, но не говорим за реда, който може би трябва да въвежда секционната избирателна комисия. Полицията не може да се намества по отношение на реда, за който протичат изборите. Тя може да се намесва само и единствено, ако има някакви нарушения на обществения ред. Това са нейните правомощия. Значи това е. Носим удостоверението, носим баджа, носим чек-листите, с които в момента разглеждаме и изискваме всички в изборното помещение, както и ние самите, да имаме обозначителен знак. От нашата организация в всяка една секция може да има само един представител. Не може това, защото една и съща организация, такива са правила, да присъстват в изборното помещение. Това е валидно и за всички останали хора, като застъпници, представители на инициативни комитети, представители на партии, също само по един представител от тях, това се прави, за да няма огромни струпвания. Едно от най-често срещаните нарушения, че повече от един човек се опитва да присъства вътре от представител на партия или несъстъпник и също секционната комисия това трябва да го регулира, да поиска техните удостоверения, да види, че те имат легитимно право да присъстват и да не допуска по повече от един представител от различните категории за стъпни, представител на партия, представител на инициативен комитет, наблюдател,
да са в изборното помещение. Обикновено добрата практика и това, което ние правим, е двама от нашите наблюдатели се избират маршрут, секции, които ще наблюдават през деня, движат се по двама, за да могат да си помагат, но не са в едно и също помещение по време на наблюдението, защото това е срещу правилата. Международните наблюдатели тази година, между другото, няма да има наблюдение на организацията, но се. Така че единствено ще бъдем наблюдателите на местните наблюдатели и колкото разбираме, над две организации възнамеряват. Ще останем наблюдатели да се регистрират, но не са от организацията за сигурност и сътрудничество. Между другото, това наблюдение изключително важно беше, защото ние бяхме добра комуникация с тях, както по време на кампанията, така и по време на изборите и след това, защото те изготвят доклад, който има изключително висока стойност и се чете от целия свят, от всички български институции. Има много силно влияние върху промяната на законодателството и върху констатацията за това, честни и демократични са били изборите в България. Сега на тези избори и по време на референдума няма да има такава комисия, което прави нашата задача още по-отговорна. Да видим чек-листа за откриването на изборния ден. Ето той изглежда по този начин. Трябва да напише вас, за да можем, когато обобщаваме информацията от изборите, а ние трябва да знаем всеки чек-лист от кого е попълна, попълва се името на наблюдателя, на населеното място, номер на секцията. Номер на секцията се намира на вратата или до вратата на секцията. Това е номер, който трябва да бъде записан, той е уникален за съответната секция, съответно не може да никакво объркване на документираните данни откъде са взели. Това са важни идентификации, които трябва да започне да започне попълването на чек листа. В колко часа е започнало наблюдението и в колко часа е завършило наблюдението. Тоест, кога сте влезли и кога сте излезли. Давали сте 10 минути, 1 час, така. Трябва да е ясно какво трябва да време вие сте пребивавали в секцията. Няма активно наблюдение, поне половин час. Вие трябва да постоите в една секционна комисия, за да добиете представа как протича изборния процес. Половин, минимум. За да имате цялостна, за да имате по-богата представа за всички елементи от процеса. Идват избирателите, как се държи комисията, как изглежда изборното помещение, добре ли е оборудвана тъмната стаечка, какво е оборудването пред секционната комисия, нещата, за които предстои да говорим. Да? Относно номера, номерът не е много ясно обозначен. Обозначен е номера на секцията, които хората се знаят. А самия номер е в списъка, който са задължени да имат. Той е много, с много дребен шрифт написано отгоре. Но дори да запишете номера, който е обикновено отпечатан да. От литър на А4, при положение, че знаем да следва от място, за нас това е достатъчен и идентификатор, за да разберем от коя точно секция са направени съответните наблюдения. Така, върна за началото на изборния ден. Изборния ден в България се открива в 6 часа. Сега може да бъде открит по-късно, ако има проблеми с членове на комисията, това са различни хипотези, ако са половината, ако са по-малко, ако председателят има и така нататък, няма да се спираме в тези детайли, но ако вие наистина искате да видите как се открива една секция, трябва да бъдете поне в 65 там, за да видите точно как ще бъде отворена секцията, как ще бъде и как ще започне изборният ден. Бидейки на време там, вие наистина може да документирате в колко часа започва изборния ден, защото самите членове на секционната комисия трябва да са там най-късно поне в 5:45, за да могат да отворят секцията в 6 часа и съответно да са направили всички действия, които се изисква, за да се започне изборния процес. Какви са те, ще говорим сега. Можете да се запишете. Значи, записвате часа, което започва работа. Това е 6, 5, 10 или
се изследва, не дай си Боже и така нататък, нали, ако има някакво закъснение в организацията. Отколкото души си, както казахме, комисията може от 5 до 9 души, това може да тази представа може да купите или като правите, или най-добре да купите председателя на комисията, ще се питая комисия, за да запиша. Обикновено наблюдателите са много добре посрещани в секционната комисия, защото това са хората най-добре познават процеса и цяло се партнират, се помагат на секционните комисии, но ако имате недобро отношение от страна секционната комисия, нашия апел е не влизайте в абсолютно никакви пререкания или конфликти. Ако комисията не желае да ви дава информация, ако се забелязва отношение, което не е добронамерено към вас, най-важното е да не се влиза в никакви конфликти. Това просто не води до нищо. Те нито ще станат по-добронамерени и отворени към вас, само се създава напрежение. Но за нас е изключително важно вие да получите достъп до секцията. Изключително драстично нарушение, за което ние подаваме жалба, ако не бъдете допуснати до секционната комисия. Има и такива случаи, в които се получават такива конфликти, а тогава информирате и нас, и от своя страна вече подаваме жалба, започваме да действаме за осигуряване на вашия достъп до помещението, но това представлява нарушение на правилата. За баджовете казахме, може да отбележите, гледате, има ли баджове, няма ли баджове, съответно това е важно. Колкото ще присъстват в отварянето на секцията, след като сте установили колко е техния брой от 5 до 9, вече може да отбележите колко са в документа. Има ли представители на политически партии, съставници, представители на и така нататък. Това го установявате от това, че на колко души има в помещението и кой какво гълбач носи. Има ли независим наблюдател, ако има други колеги, други организации, това е добре дошло, защото може да се партнирате с тях. Присъстват ли в секцията хора, които са организирани? Това е много важен въпрос. Това не трябва да бъде по този начин, но съответно имаме право да правим апел към председателя на секционната комисия, такива хора да ни присъстват или ако присъстват да се обозначат. Защото по закон хора без обозначителни знаци трябва да бъдат отстранени от председателя. Това е вредно за вас. Ако вие забравите, изобретите или не сме сложили бача, или ако се случи нещо с вашето удостоверение, моля пазете го. Това е удостоверението оригинал. Това е получено от всеки и се изисква с него да се легитимирате навсякъде и да не го оставите в секционната комисия. Дори да погрешка, да ви поиска, за да го приберат, това не трябва да се случва. Сега. Ако иска да спа копия. Може да могат да се направят, няма спрямо на оригинала, просто трябва да се оставя от вас. Те могат и да ви запишат в момента, който близките, да запишат вашето данни, това е системно легитимна процедура, защото след това време на протокола се записва какви наблюдатели са търпници и така нататък по жилина. Както и накрая има един списък, да ще говорим, когато искате да вземете протокол от изборния резултат, също се записвате в специален формуляр за предоставяне на тази информация. Сега, когато започне изборния ден, изборното помещение трябва изцяло да оборудваме. Какви са основните елементи на това оборудване? Пред секцията трябва да има списъците с кандидатските листи и поредността, в която са определени кандидатите, да има обозначителна табела как се гласува с знак Х или с Т. И номера на съответната секция. Вътре... Образци на бюлетини. Образци на бюлетини, да, приятели му пред. Между другото, още от началото на изборния ден, комисиите понякога изпитват затруднение.
население да разберат къде да ги вземат тези образци. Защото образците на бюлетини, т.е. как изглежда бюлетината за общински съвет, кмет, районен кмет, кмет на кметство, бюлетината за референдум, не са някакви отделни бюлетини, на които пише фабрично образци, а те трябва да се вземат от общите книжа. И това леко бърква комисиите сега, ама как да вземе да учана нещо, да го късне, да го сложи на отчет. На мен поне. Моите колеги се случва да се намесва, гледаме, че няма образците, така не насърчава комисията да направи колко трябва. Те откъсват една бюлетина от учаните, пишат отгоре образец, да, на ръка, и го слагат пред изборната секция, за да могат хората да отчакат или като идват да виждат точно как изглеждат самите бюлетини. Това е отпред. Значи списък си с кандидатските листи, с имената на хората, обозначително табло, че се гласува с хикс или две и образци на бюлетините. Вътре трябва да има тъмна стречка, една или две, в зависимост от броя на избирателите. Препоръчително е, когато има повече от 200 избиратели, да има втора тъмна стречка. Освен това, пред изборната секция, тъй като има и референдум, трябва да има информационният лист, който Министерски съвет задава за референдум. Това е информация, какъв е въпросът, защо се задава този въпрос, най-лошите данни и такъв информационен материал също се слага. В тъмната стечка се слагат пак същите неща. Без образците на бюлетини, но се слагат хикс и две, че се гласуват така и самите листи. Пак се разлепят, за да могат хората отново да ги видят, да, името на техния кандидат, за да го отбележат, само да кажа на бюлетината да го отбележат, за съветници. За да си припомнят кой номер, кое име стои, за да могат да го включат. Както Стоил ми подсказва, често има проблем с оборудването на тъмната стайча и също на самото помещение. Внимавайте се тези елементи. Имате право като наблюдател, когато няма човек вътре в тъмната стаичка, да погледнете как дали това, че се гласува с хикс или верите, това табло стои, дали има химикал със син цвят, дали са сложени тези листи с имената на съветниците. Това е бюлетината, тъй като, както знаем в нея, няма имената на кандидатите. Тоест, на нашия избирател трябва да знае, че по номер 7 се намира предпочитано от него кандидат, а той ще види името на тези отбелязани табла вътре и вън. И съответно трябва да отбележи името на партията, пред името на партията знак и сливе. И съответно, ако иска да гласува с преференция за кандидата номер 7, трябва да се отбележи и тази преференция. Заради това тези обозначителни табла са много важни, защото дори избирателят предварително, което в общия случай е най-правилно, не е запознат добре с правилата, той го предпочаква и може да се ориентира във всички тези, елементи. Ако в тъмната страница няма значително табло хикс или В и понява материала с всичките кандидатски листи и имената вътре, имате право да настоявате това да бъде направено и съответно, ако не се направи, да ни сигнализирате, съответно ние да отправим нашия сигнал до Общинската избирателна комисия, а като някакво нарушение от компетенциите на ЦИК. Това е много важно, защото понякога, когато се питаме добре, ние наблюдаваме какво всичко можем да правим, при положение, че си говорим за всички тези на нашата среща, можем да правим тези неща. Тоест, ние да настояваме стандарта за в изборния процес да бъде спазван и целият процес да се намира по-близо до този стандарт. Всичко това, за което говорим, са стандарти. Какво има, какво няма, как хората се ориентират, кой трябва да бъде вътре в тъмната стаичка, извинете, в помещението и всичко останало. Това са все неща, в които ние можем да се намесим и по този начин да подобрим самата среда
страхни неща. Абсолютно всички, които от вас са наблюдавали избори и са се сблъсквали с тези нарушения, знаят много добре, че действително комисиите, когато бъдат сезирани, те се коригират. В общия случай може да получите отговор, ами ние нямаме копия, не са ви дали достатъчен брой знаци с хикс и две, не са ви доставили от вас списъка с кандидати, всичко останало. Да, или някакви такива отговори, но вие не се отказвате от правото си да настоявате и да не са ги доставили, общинската избирателна комисия трябва да ги достави и това помещение след вашата интервенция трябва да стане такова, каквото законът го изисква. По този начин ние всъщност подпомагаме процеса. Това е основната ни функция. Да. Това, което сте пуснали, това, което
вие слагате в една друга кутия, излизайки от помещението, се пуска, не се излиза с нея, подписва се избирателя на списъка, че е гласувал. Това е случай, че реши да го направи с машина. Ако иска, гласува с хартия на... А защо слага? А трябва ли да подпечата председател или как е... Не, как е гарантирал, че няма да изнесе бележка? Трябва да я пусне, това е същото като бюлетина. Знае ли председателя? Да, това трябва да се подпише. Да, тази комисия точно то не иска да преди като се обиколи паравана да излиза вече от машината, тази комисия точно там, той трябва да пусне само той. Вътре. Без да му е предпочат, без не само. Без. Това е за него удостоверение, че той го е направил. После тия марки пък се гледат и се сравняват с това, което системата е обучела. Нали? Това е двоен, това е давал чек на това, което се случва. А как се организира тази бележка? Тази бележка трябва да бъде сертифицирана от администратор, че е влязла в кутията. Противно случай, но се обича да гласува, бележката може да отиде за получаване на нарушение. Е, не, ама сега говорим как е описана процедура. Как става реално в тази ситуация? Извинете за другите позиции. Обаче сега се слушаме да говорим за избор. Нека да свършим с примерно в изборния ден, защото тук влязохме малко в другата част на процеса. Ако се изнесе, няма да се отчете просто толкова. Няма да се отчете, ако се изнесе, така че не може да се прави. А сега, много важно е, че експертна оборудването, което вие просто обходите да установите какво е, защо и така нататък. Ние сме направили един съвсем вариант на юридическите указания, които ще ви изпратим по имейлите, вие си ги разпечатайте, защото човек не може да запомни всичко. Особено ако наблюдател за първи път, може да се направи справка, кое как е. Ако имате някакви затруднения или нещо ви изглежда не както трябва, не сте убедени, че трябва да се намесите, просто ми сменете на нас и се консултираме кое как да се случи. Сега, много е важно да бъде наредена печата на комисията. В българските избори това е много ключов елемент, традиционен. Много се разчита на него. Печата се съхранява, той е получен в един плик. Пликът ще бъде разпечатан в момента, в който комисията открие изборния ден. Печатът се изкарва там и един от членовете на комисията, печата е само един, го наранява с нож или с ножица. В смисъл остава някакъв белег върху него. Парченце от думата практически, от това печат изчезва. Това го правим уникално, за да бъде този белег ясен в тази секция какъв е, се прави протокол три пъти, в протокол се прави белега, защото се вижда, обикновено някаква резка. Имаме такъв протокол в нашия случай за изборите и такъв за референдума, печата и на двете места се поставят по три пъти. Имате право да искате да видите този протокол, за да сравните белега с това, което комисията използва. Печата е ключов елемент от изборния процес в България, защото с него се на гърба на всяка една бюлетина се слага по ширина. Два печата. Ако тези печати не са идентични с белезата, които има в протокола, бюлетината, та не е валидна, това е някакъв проблем, някаква манипулация се извършила. Ако те не са сложени, един е сложен, другия не е сложен, или са забравени, бюлетината се инвалидизира. Тя просто не е валидна. С тези печати се счита, че се ограничава възможността за вкарване на бюлетини отвън. Защото видим как се връчва в бюлетините на избирателите, включва с началото на изборния ден. Значи, едно от нещата, което настоявате, ние имаме опит с това. За съжаление, комисии, които не са достатъчно опитни, забравят или не знаят, че трябва да наранят печата и се е случвало да се намесваме, включително и друга
за референдуми и за един и същ закон, трябва два протокола са припечатани. Така е записано в изискванията на ЦИК. Има и опит от защита. Макар че бюлетината за референдума, тя не е за ни припечатани са. Може да наблюдавате опити на застъпници да получат копия от печата. Няма изискване, даже да се предоставя копия от печата на кого и да било добива, само да се следят в документацията на секция. Иначе при копия от наведен печат може да се произведе копия, с което да се вкарва от бюлетини. Но може да се сравни предприятия, може да се... Да, те може да гледат всичко, но няма право да се получи, да получава копия от печата. Изобщо хората като нас, които наблюдават изборния процес, те са стъпници, представители на политически партии, представители на инициативни комитети, нямат право да се намесват пряко в организацията на процеса, да пишат на протоколите, да изготвят някакви неща, да помагат на комисия или всичко останало. Просто трябва да има дистанция между тези, които наблюдават, и тези, които извършват и осъществяват самия процес. Значи това е много важен елемент. Ако се натъкнем на такова нарушение, трябва да сигнализираме държавата, защото това може да компрометира целият процес в тази секция. Това може да предизвиква искане за класиране на ОПО, за незачитане на тези гласове. Изобщо могат да се породят страшно много проблеми, ако комисията работи с печат, който не е маркиран предварително. Може да се ускори просто резултата на това място, защото печата не е уникален. Тоест, така, самата втората гаранция по отношение на уникалността на бюлетината ще разгледаме след малко. Това е нейният фабричен номер. Фабричният номер плюс печата практически трябва да осигури уникалността на тази бюлетина. Тоест, тя е такава нова, а тя е предоставена в изборната администрация. И тук накрая, когато ще когато имаше изборния ден, може да дадете вашата оценка в рамките на тази скала, каква е според организацията, която е организацията, която е добра, много добра, слаба или много слаба оценка според това впечатление, което вие сте. Има ли някакви въпроси, свързани с началото на изборния ден? Да. Просто коментар. Това е студиото на наш колега наблюдател и международен наблюдател с огромна опит в Африка. Добрата практика е, когато започне изборния ден, изходните параметри на изборния ден да се записват в началото на изборния ден в протокола. Това са неизменяемите параметри, колко са в основния избирателен списък, колко бюлетини са получени, от кой номер, от кой номер и така нататък. Хубаво е да разберем дали комисиите го правят това нещо и го поставят цялата тая работа за накрая, за след изборния ден. И хубаво да наблюдаваме дали те ще съобщят на всички колко бюлетини са получени, кои са номерата, т.е. да има тази отвореност в това да се случи. Да. Нашите комисии, по моите наблюдения, държат много неща в тайна. Те казват, ние така се правите нещата и вие, ако искате да знаете, трябва да питате за всяко нещо. Те нямат тази екстровертност, не кажа се. Ако вие казахте стандартизирани бачо, да. Някой се появи с нестандартизирани бачо. Защото това сте... Всички бачове са стандартни. Не можеш да дойдеш с бач, който е червен, зелен и не взима някакво лого върху него. Всички такива опити трябва да посъвете, защото нито чрез бачовете, нито чрез дрехите, които носят хората в секцията, по никакъв начин не може да се извършва агитация за най-друга политическа сила или за най-друга теза в референдума. Просто идеята е, че всички, които са вътре, тя са неутрални, за да не влияят стандарта само по отношение на цвета на надписа и това е. Стандарт е бял бач с черен надпис. Или пише застъпник, или пише представител на партия, или пише представител на жика. Нищо друго не може да пише. Те са на това сравни жали. Също. Също това е. А също
да се простират нашите правомощия, може ли да помоли председателя на комисията да провери информацията на лицето, което носи? Ако имаме съмнение, че не са. Бихте ли могли с председателя да разговаряте с това, но той какво ще приеме? Е, не това работа. Е, не това работа. Това работа от нашите. Би могло, ако имате някакви съмнение, че това е това, че всъщност няма никога единност и не разполага с документ. Един от членовете на Националната избирателна комисия трябва да кажа, да разбере обстановката. На миналите избори беше решен сам да провери как изглеждат изборните помещения, да се запознае с някакви наблюдатели, застъпници и ми каза, че той се запознал човек, който има най-различно удостоверение от цялата битва. С които не са били легитимни, разбира се. Не е разбрал какво точно иска от него, извади от различни такива. Винаги изпори имаше голяма употреба с самите наблюдатели, тъй като наблюдатели се рефлектират лесно на наблюдалата, по-скоро отиват на партии, за да могат да контролират процеса, да гласуват за съответен начин и така нататък. Така че да, това е. Но един човек може съвсем легитимно да има няколко роли. Не, не може да има. Защо е? За това само една роля, това е категорично, защото всякакво съчетание на роли Понякога могат да ви помолят да ви
колко души ще искат на края на изборния ден копия от протокола, тъй като това много бави тяхната работа. Имайте предвид, че това са страшно много страници, които трябва да бъдат копирани на копирните машини. Всички застъпници на представители на партии така нататък са там, за да получат този протокол. За тях това е ключов. Това е ключов. И за това комисиите искат да знаят, непременно искат да се информират какво от вас иска протокол, за да могат да си планират работата. Така сега, на това обучение, на което присъствах, от страна на ЦИК, която обучаваше общинската комисия и секционните, казват, че са взели едно разумно решение, то не е записано в методическите указания, но тъй като тази година имаме много протоколи, много избори и така нататък, е решено, обира се протокола, т.е. имаме един протокол, който е копиран, подписва се от всички членове на ЦИК, след което този протокол започва вече да се възпроизвежда и се подписва само от двама души, за да могат другите да тръгнат с изборните книжа към общинската комисия. Защото по изискване се подписва всеки лист от членовете на комисията, а това се прави за една броя протоколи, просто тези трима души, които трябва да тръгнат, те се бавят и съответно сега е решено така, има един основен, подписан от всички. Той се копира и после се заверява явно с оригинала от двамата, които са останали. Много голямо напрежение възниква от тия протоколи. Те са много важни, защото всъщност това е една от основните гаранции за честността на процеса. Всеки, който е присъствал, трябва да иска да има такъв протокол. Резултатите в него трябва да са идентични с резултатите след това, които ще те се отчитат в информационната система, в сканираните протоколи, които се публикуват на сайта на една. И на ЦИК и така нататък. Затова не се очупете от този традиционен въпрос, вие ще искате ли протокол, за да ви запишат в формуляра за формуляра за протокол. И така нататък даваме. След като сме открили вече изборния ден, имаме един друг чек-лист за това как протече изборът. Това е, че това ми прави изразително впечатление, което сигурно няма да е спазено. Това може би не да видим от законодателя, защото е избори две в едно, че има отделни списъци за местни избори и за референдум. И това според мен е, защото то... Сега ще говорим с това. Сега вече минаваме на етапа, как... И другото е, може би трябва да се гледа и разминаваме тези списъци, защото... Да, ще кажете това. Значи сега минаваме към описанието на самия изборен ден и съответно към чек-листа ще се върнем. Значи, характерното за тези избори е, че изборното помещение трябва да бъде така организирано, за оборудването вече говорим. Какви табели, значителни, вътре, водни, така нататък, това се изясни. Сега обаче трябва да обърнем внимание на начина на гласуване. Гласува се в две отделни урни. Има два отделни списъка. Има отделен списък за избори за местна власт, където са включени единствено само хората, които отговарят на изискването за уседналост. Това са хора, които до 26 април имат постоянен настоящ адрес в България. И друг списък за хората, които имат право да участват в референдума. Там няма изискване за уседналост, този списък е по-голям от другия списък. Защото на референдум участват всички български граждани, които имат постоянен адрес. Там няма никакви ограничения за уседналост и за това двата списъка са различни. Просто защото има различно изискване към единия и към другия. Има две отделни урни. В едната урна се гласува за местна власт, а в другата урна се гласува за референдум. Какво се случва, когато избирателя влезе в изборното помещение? За съжаление, поради сложността на процеса и това, че комисиите трябва много да внимават в това, което правят, може да има известно забавяне, което е нашата хипотеза, че изборният ден ще бъде наситен с такива съобщения. Има опашки, хората се изнервят, може би изборният ден няма да приключи на време и така нататък.
очаквам това да бъде общия фон. 2011 година, когато имаше избори 2-1 президент и местна власт, т.е. имала още една кандидатура за президент, изборният ден се забави толкова много, че се трупват в историята на българските избори, които бяха положение. Ако се спомняте на първото, какво се случи. Както и страшните сцени в зала Универсиада, които бяха излъчени навсякъде, нали хора измерени, не могат да се предадат документите, викат мафия срещу общинската комисия и всичко това много. Така че се предполагам, заради големия брой бюлетини, заради това, че има велик, заради това, че има два списъка, във всички случаи процесът ще върви по-бавно, колкото има един списък и една урна. Това много зависи от организацията, която създава съответната секционна комисия. Дали може така да се разпредели добре работата, как минава избирателя по списъка, как му дават, проверява дали това е той, дали е включен в този списък, след това да му дадат съответно бюлетините за местна власт, които са няколко вида, както знаем, бюлетина за кмет, бюлетина за изборно-общински съветници, бюлетина за районен кмет в София, Пловдив и Варна и бюлетина за кмет на населено кмет на кметство, ако съответно има такова, да, тази секционна комисия, ако в този район се избира кмет. Значи това са бюлетините, плюс бюлетината за референдума, която, нека да я покажем как изглежда, бюлетината за референдума, за разлика от другите бюлетини, не е на специална хартия, тя не е с идентификация, така, тя е просто едно обикновено листче. И тя обаче се връчва на избирателя с плик. Това я различава от другите бюлетини, които, както знаете, се сгъват и така се пускат. Бюлетината за референдума се питае лист, в който изписан въпроса. Ето. Но, за да може избирателя да гласува, трябва да постави бюлетината вътре в тъмната стаечка в плик. Непрозрачен и пуска тази бюлетина в урната, която е за референдум. На пръв поглед всичко това е нещо самоочевидно. Обаче, когато трябва да се създаде добра организация, как избирателя влиза, как се проверява неговата лична карта, дали той фигурира в списъка за местна власт, за установи, че фигурира, да му се дадат тези бюлетини, след това да мине през другия списък, там да се провери дали фигурира, защото трябва да фигурира, този няма как да не фигурира в този. Но ще имаме случаи, в които избирателят ще бъде в списъка за референдум, но няма да бъде открит или ще бъде в забранителния списък за местна власт, защото неговите документи, защото няма нужна уседност, тогава една се дава напрежение. Но за това какво се случва в такъв момент, че говорим допълнително, защото това е една отделна хипотеза, свързана с уседността, минава, когато се него дава се тази бюлетина за референдум и забележе. И избирателят влиза вътре с всички бюлетини в тъмната стаечка. И за местната, и за референдум. Ако забележите някъде организация на обратно, че първо трябва да се гласува за местна власт, а после той да влезе да гласува за референдум, трябва да се противопоставя на това. Защото това е безотговарен процес, то отказва хората да гласуват за едно или за другото. И трето не е правилата и не е получаване на ЦИК. Значи в тези методически указания не е описано точно това. По-скоро казвам, че всички бюлетини се дават заедно, но не е подчертано излишно, че комисията не може да създава собствен ред. Между другото, 2011 година имаше комисии, които бяха решили, че ще го също първо за едно, но после за другото. Не се спомняте. В изборния ден имаше страшни спорове и в медии на всяка да се прекрати тази практика, бюлетините се дават едновременно. Всичко зависи от обучеността на самата комисия. Но правилното е, че всички бюлетини трябва да се получат заедно. И избирателят трябва да влезе в изборното помещение с всички бюлетини, попълва това, което пълва,
всъщност сте вали на два печата. Първият печат се поставя, когато бюлетината се дава на избирателя. Вторият печат се поставя, когато той излиза от тъмната стаичка. Тогава му се връща и той му пуска в урната. Лисва се и му се връща и му се връща личната карта. Сега за бюлетината ще говорим допълнително. Има, дай да покажем тази бюлетина. Всички бюлетини за кмет, общински съветници, за кмет, за уникални. Тоест, какво означава това нещо? Това е номерът, който пишете в ясно. Бюлетините са наредени в печатното стол, като билети са Трамвай. Те се отлетат от този чант. Чант са в поредност. Виждате колко номер е на тази бюлетина, колко частици се държа. Така. Сега, когато бюлетината се откъсне, тази част, формата остава в чант, т.е. този номер се вижда. В долната част можете да го. Има друг номер, т.е. номер същия номер, като горе. Само че тук има една перфорация. И перфорация, няма вече не е лъгъл, сега цялото ще отделя. Ето тук, тук има перфорация. Така, това се прави, за да може да се установи, че няма отварена бюлетина отвън и ще прави бюлетината, която е поставена на нашия избирател. Значи, процедурата е следната. Бюлетината пред избирателя се откъсва от кучана, не предварително. Със съжаление ще видите на много места, както са откъснали пред бюлетините, са ги наредили и така една друга. Питаме защо го правите, за да е по-лесно. Не се прави така, бюлетината се откъсва пред избирателя и имате право да се намесите тогава, това ще се нарушение и да се конструктирате, по който трябва да се прави. Т.е. откъсва се от кучана пред избирателя. Бюлетината се откъсва пред избирателя, слага се на гърба и първия печат. Така. Дава се на избирателя, това се е валидно за всичките бюлетини, без сега не обяснявам за референдум, говорим само за местна власт. Влизам от тъмната стаичка, гласувам, излизам и сега забележете. Сгъва бюлетината до тази перфорация, само че не се вижда как е гласувал. И комисията сверява този номер с номера на кучана. Когато установи, че номерът е един и същ, отделя тази част, макар се сфера, пуска в една отделна кутинка, слага втория печат, връща бюлетината на избирателя и той гласува с нея. Има ли някакви въпроси? Иначе ние ще отидем и избори на бюлетки, това нещо се прави точно по задача. Но
правилата, но гората има черна лента. На кърва на бюлетина са покрити в черно, за да може през гъла да не се вижда. В 2011 имаше много сериозен проблем, затова че камерата нямаше защита. И ако се спомняте, един от проблемите при избори беше политиките прогнозират. И всъщност, за определени партии, ако са гласували хората през гъването, се виждаше дали си гласувал за тия партия или не си гласувал за тия партия. И тъй като така беше подредното, че управляващата партия и БСП се виждаха на тия, беше страшно голям проблем, защото хората смятаха, особено в малките населени места, че не е опасна тайната на вота и може да се видите дали си гласувал за тях или пък, че не си гласувал. За тях, което не ни нарушава, сега вече много изборена сам, има черна лента и се предполага, че това опазва, опазва данните на вота. Това, което ти показвате като макет, принципно е валидното. Да.